Şey yerlerinde o. Şey yoktu ki burası boş. Geliyor musun? İzin vermiyor. Bulgarca dilinde izin vermiyor. Митрополита Амфилохий не разрешава да се прави служба на български език. One minute. Çakın, bekle. Çakın. Bundan sonra Bulgarca ayin olana kadar 2 kiliseyi ayine kapatıyorum. И затваряме след молебен, който ще има тук, Петохлебие и Акатиста ще се чете. След това Одринските черкви, до когато не се разрешава на български език liturgiyata nema da može da влиза Амфилохий тук. Bu olaydan dolayı hepinizden özür dilerim. Çünkü ne benim cemaatim ne de Bulgar halkı buna maruz kaldığı için hepinizden özür dilerim. Извинявам се много от това положение, но това е ситуацията. Нито общността, българската в Одрин и в Истанбул, нито българския народ заслужават това отношение. Това са правилно думите на председателя. Ben 62 yaşındayım. Hiçbir zaman bu kadar fanatiklik ve bu kadar saygısızlık yaşamadık. Ne bizim cemaatimiz yaşadı ne de siz. До сега не съм видял това. 62 годишен съм и всеки път беше на български език службата тук и това е голям срам. Kiliselerimiz mum yakmaya açıktır ama ayine kapalıdır. Bulgarca ayin olana kadar. Всеки може да посети черквата, но когато разрешава да има служба на български, няма да има литургия, нито на гръцки, нито на други. Bundan sonra Metropolit Amfilohi'nin kiliselerimize girişi yasaklanmıştır. Забранено е да влиза Амфилохий, митрополита на българските храмове в Истанбул, в Одрин. Tamam, teşekkür ederim. Ayini için bir moleben yapacağız. Ще направим един молебен за Свети Георги. Bulgarca dilinde dualarımızı edelim. Ondan sonra da dağılalım. И сетне ще свърши литургия. Rumca ayine izin vermiyorum. Аз като председател на настоятелството не разрешавам да се прави на гръцки език литургия. Честит празник все пак на всички!